Да. Честно казано, винаги съм си мислила, че когато говорим за B2B, говорим по-скоро за големите продажби. Ивайло, ти би ли могъл да допълниш от твоя опит всъщност каква би могла да бъде една добра стратегия точно в B2B, в големите продажби, за които... Първо, наистина, много е различно. И Жоро много добре дефинира нещата. Аз ще бъда още по-краен. Днеска ще го играя лошия смърт, да знаеш, през цялото време. Всъщност, едно много интересно проучване показва, че колкото по-големи стават продажбите, толкова по-малко вероятно решението да е емоционално. Искам за момент да си представите, в България има малко над 450 хиляди фирми. Колко според вас от тези фирми имат над 250 човека персонал? До 3% казаха? 5%? Един? Всъщност 759 фирми имат. Представихте ли си го? Наистина се бориме под 1%. И сега, ако погледнете една такава фирма, ще видите, че процесът на вземане на решение в такава фирма е изключително сложен. И ако ти нямаш модел, пример, ето, Свети управлява компания с малко над 200 човека, 750, аз явно погледнах само видената част от бизнеса. Ето, тя е много точен пример в тази посока. Представете си, че в нейната компания трябва да се вземе решение за покупка над 10 000 евро. Колко според вас хора ще бъдат ангажирани в такава сделка? Пример, Цвет иска да наеме някой от нас да направи една поредица от академии за това как да работи с национални акаунти някои от нейните компании. Колко според вас хора биха взели? Сега, аз малко така смело използвам този пример, но най-вероятно в началото или в края ще бъде взета тя, като топ decision maker. Някъде, където да позволи правото да тръгне да се взема някакво решение. След това най-вероятно ще има някой конкретен отговорник, да го наречем с прекрасната българска думичка стейкхолдър, който на него ще му се пече и тя ще го държи после отговорен за това кой е избрал. Този човек може да бъде HR директор, HR менеджер и всякакъв друг човек, който ще почне да прави проучване. Може би по някое време ще включим юзери, т.е. нека да приемем, че този човек, който ще ни избира, е такъв, който технически ще оценява офертата, можем ли да се справим, не можем ли да се справим и така нататък. След това най-вероятно ще имаме някои от менеджерите, които ще бъдат ангажирани, които ще кажат, искам такова обучение, искам еди какво си. Може дори някои от участниците от време на време да ги питат, вие какво искате да ви обучават. После, когато се направи селекция, тук виж ще се покаже пред финансов директор или пред някой друг, почнах ли да борите? И някъде накрая, може би някой юрист ще се заеме и знаете ли, най-гадното в целия процес е, че в момента, който се появят офертата при нея, защото тя в момента, който е дал позволение, ще изчезне от процеса, защото е заета с толкова много други неща да прави, че се появи в процеса малко преди края с уникалното право на вето. И в момента, който й покажат кой са избрали, тя ще каже, аз този си Ивайло Кунев бяхме на една конференция, въобще не ми хареса. Говорете с Жоро или с Радо и мога да върне целият процес от начало. Сега си го представете, че ние тук говорим за търговски умения. Не, говорим за процес. И този от вас, който иска да спечели такава сделка, ако смята, че все още е въпрос на това колко добре се усмихва и стиска ръце, искам да ви кажа, че лошия смърт ви казва, че въобще не е така.